Кай трат кур. Що правиш, бе, младеж? Копринжи, бе. Къде спира Раиса? Десна е, бе. Кажи, бе. Къде спира Раиса? Що правиш, бе? Копринжи, бе. Кажи, бе. Майнак. Копринжи, бе, маймак. Кажи, къде спира Раиса, бе? Долу. Къде долу? Долу. Абе, кажи, бе, повтори думата, къде спира Раиса? На спирките. Кажи масичка. Много съм пушил. Кажи дърво. Компютър имаш ли, бе? Купите. Не. И колко ти е процесора? Лада. Ти баня имаш ли? На банки. Баня. Долу. Кажи нещо. Кай царите. На спирките. Ти не грамотен е циганен. Кай царвица, бе. Копринжи, бе. Автобуса, автогарът, къде си? Долу. Кажи масичка. Е там, на спирката. Кай царвица. Май с телефон от тебе, нищо не става. Това само едно и също. Такова. Само той. Това не знам, ма. Каква песничка ще ни изпееш? Само торито, мусито, Алден. Милионерче, не се подигравайте, давай, върти удиш боко и въпри. Ти си прадналия, не се спосиш, давай, ти си трошналия. Айде бе от морко, айде бе от мочо, айде. Оле, чаш.